нещо, много си се закитала на калутки. Нищо не кажуваш. Кажи нещо, ще вземе някой да те хареса. Какво правиш? Не кажувам нищо, защото си чета хороскопа. А, верно ли? Я кажи, какво казват? Да ти прочете да ти кажа за тебе, ама не виждам зодия усойница. Той че взял някой твоите селски хороскопи, бе, калутки. Ще има за кокошка, па ще няма за усойница. Как така? Е, не си прощават тия двете. Аз искам да ви кажа, хороскопи не чета. Можете, ич. Чета кой е починал на днешната дата и това е. Да го почета човек. Я виж, калутки, я виж кой е починал на днешната дата. Кой? Някой си Икеда Нагамаса, японски самурайски командир. Шишо. Нагагняс? На. И кога е умрял завалията? Нагамаса е умрял 1563 година. 63-та, сега ще... Е, тия са 5, така 4 мина. Тия сега ще му правят 500 години. И завалията. Кой знае колко жито трябва за 500 години да изредят? Ама не, чакай така. Ти знаеш ли, че в Япония, когато има помен, не се вари жито, ами се прави суши. Големи истории пак така. Македонска, ти е пробвала ли си суши? Не, не съм пробвала суши. Само с уста. Слушайте, бе, слушайте, какво пише за моята зора. Давай. Възможни са проблеми на работното ви място. Е, само това ми липсваше. Какви проблеми, бе, Клодки? То на тебе това ти е проблема. Е, точно да е. И ми нямаш никаква работа да е. Е, точно това е проблема. Вижте сега, финансовото ви състояние е застой преди развитие. Демек, хазяйката ми ще ме чака още една седмица да си платя найема, преди да ме изгони от квартирата. Представяте ли си? Ужас. Ядената, така има ли нещо? Да, бе, да. Опитвайте се да се срещате само с позитивни хора. Ето. Е, къде да ги намерят ти? Позитивни хора са. Така, в личен план ви очаква голяма изненада. А в този хороскоп пише само глупости. Нищо не ми познаха. Какви изненади, какви 5 лева, нищо не познаха ти. Нищо! Аз сега да ви питам, като има хороскоп, има ли сановник? Защото вижте са, интересна история. Аз нощеска сънувах, че ям една пица. И като събудих, възглавницата я нямаш. Ама да, ама възглавниците са полезни. Свалят холестерол, бе. Верно ли? Опа. Някой ме търси по скайп. А, мама! Ай, тате! Здравейте! Здравейте! Кълче! Здравей, майче! С татка ти сме в Германия и ще се женим. Ама, защо ще се жените? Знаеш защо? Щото ще имаш праче. И сестриче! Канени сте всички на сватбата. Всички! Купил съм вече самолетните билети и платил съм вече хотела. И всеки може да се доведе който поиска, защото стаите са двойни. Чакаме ви, майче, чакаме ви. Шукта ли бе? Канени сме всички на сватба в Германия. Мама, браво! Ще си има бебата! Честито! Браво, честито! Алеле! Честито и от мен, калутки, само не разбирам как ще ти на тия бебета, каква ще се паднеш? Кака или тетка? Са, нищо не разбираш македонска. Каква се падна? Нали те са, децата са момче и момиче? Да. Значи, калутка на едното ще е леля, на другото ще е чич. Е, толкова е просто. Ей, че си. Македонска, всички отидоха да си стягат багажа, ти няма ли да стягаш своя? Не, аз въобще няма да носа никакъв куфър, никакъв багаж. Няма да ми трябва много. Даже мисля, честно така, четката за зъби... Какво друго? Два чифта гаки и това е. Е как два чифта гаки? Па те така. Едни за отиване, други за връщане. Напред-назад. Сеща се. Като знам, а освен това да ти кажа, като знам с какъв мъж ще съм там, една седмица. Гащи може и да не ми трябват. И ти кого си поканила? Просто нямам думи да ти го опиша. Той е толкова красив, мъженен. Ама по точно по това време жена му некъде изпръщява, така че е свободен една седмица. Аналогичен случай, аз съм така. И аз съм с една женена жена, само че мъжа и също го няма. Трябва да ти кажа, не знам тя колко чифта гащи ще си вземе, обаче аз съм си взел 6 кутийки презервативи. 6 по 3, 18. Надявам се, все за една седмица да ми стигнат. Ех, македонска, какви мръсници сме ние с теб.
разваляме на хората хубавите семейства. А, знаеш какво? Мръсник си ти. Моето си е баш чиста любов, ако сакаш да знаеш. Ич, не сакам нищо да знам. Ние с теб, Македонска, сме като във филма «Секс, лъжи и видео». Само дето не си носим видеото. И ти си по видеото. Пиши каш. Ох! Опа! Гледайте кой е вода, бе! А кой водиш? Гледайте кой ви вода! Нашето момиченце! Здравейте! Леко, леко децата, леко! Мори, майко! Ти пак ли си бременна, бе? Отново! Отново? Отново! Ей, това е таксиджийско момиче! Браво, моето момиче! Празен курс не прави! Никога! Браво! А пак ли са близнаци? А, не. Близнаци ето ги. Тризнаци тоя път. Тризнаци! От четирима! Ма ги знам кои са тоя път. А единия ще остане без дете. Не знам как ще се оправят, техна си работа, изобщо не ме интересува. Ами аз имам идея. Кова? Що не му пробуташ някой от старите деца? Старите вече съм ги уредила, не може. А, не, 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 само не ми кажувай дека тук си решила пак да раждаш. А, няма да раждам. Шишо ме покани да ходя на сватба в Германия. А, Шишо, що си я поканила тая, бе? Аз мисля, че искаш някоя за джиджи-биджи. О, край! Защото тя е готова. Тя си е бременна, о, край и вече с джиджи-биджи. Винаги. На тия години няма джиджи, няма биджи, има само смиджи. Ага. Гадна работа ти кажа. Е, иначе, а, да ти кажа, аз до 39-та година бях животно. Значи жена ми я подпирах като трудовашка количка на баир. Зяр. А, блъсках и главата много в таблата. До 39-та година зурли съм си слагал. Балерина съм се обличал. Скуки съм висял. Гадна работа, ама забавлявахме се. Явно и децата за това имат отклонения. Нищо, сме живи и здрави. Това не е важно. Важно е, че минах 40 години, все едно една жила, някой ме пререза през кръст. Край. Ни, нищо неща. Само кръстословица. Та взех това момиченце, тя си е готова, си гледа децата, бременна, готова. Аз само си решавам судоко и си викам чаклака, чаклака, чаклака. Аз имам малко работа в Германия да свърши. Не, ти твоята работа вече си е свършила, моето момиче. Не бързай. Ще хода, искам да фърля пъпчетата на децата. На тея ги фърлих, сега на тея да фърля пъпчетата на децата в чужбина. Това най-филовата кула отгоре се кача и като ги фърла, и то като духне вятър, и то наоколо навсякъде чужбина. Пъпчетата много важно е в чужбина. Значи, това е хубаво за в чужбина. Моето пъпче са го оставили на прозорец. Оттам, знаеш каква трагедия става? Да вземе мине котката. Да вземе и заде пъпчето. То трябваше да фърляме котката. Фърли фанахия. Фърлихме я. Да. Луп. Не се чу нищо. Ама вие сте фърлили маче. Маче. А, но не ве е срам. Дека го фърлите? Не знам къде го фърлихме, ме отишло на гробището. Как е това моя късмет, бе? Е. Абе, къде е сапа изчезнате ни кията с сирене? Аз без сирене за Германия няма да тръгна, кавам ви. Ти лук ли си, бе, шефче? Ще носиш сирене в Германия, там всичко си има. Абе, има, имам, аз им не имам вера. Аз сирене от крава къде не я познавам, не ям. Ей, Мадона, влачи ли си насекъде готвач, къде влачи пътува? Аз по-малко Мадона ли съм от нея? Абе, госпожа, аз тебе колко пъти те израждам? Колкото толкова, ти, мата. Те са други топът. Свикнал съм се да ми връщат поръчките, ма чак па толкова. Колко веднъж? И веднъж топът няма да раждам, не се притесняй. Не ти връщам поръчките, те са други. А, хареса ти и повтори. Не, повторихме. Значи, от мен едно да знаеш, като готвач ти казвам. Едно нещо трябва да се извари, колкото е по-суровичко, по-добре трябва. Щото мога го върнеш да, мога да го върнеш, да го допечеш. А припечеш ли го, няма връщане. Ясно ли ти? А сега си тръгвам и вие да си така гледате работата, защото... Намерих кого да взема с мен в Германия. Ти ли бе? Абе, ти си може да намерила, ама гледай някой да не си го прибере, защото сигурно е някой кьорав и глух и с катетър от джеба. Въобще не е кьорав, не е глух, не е сляп, не е сакат. Човек е много готин и най-важното, че знае езици. И като отидеме там, ще видите как ще тичате при мене да питате това какво, онова какво е, това какво е, това какво е, другото какво е, туалетната къде е. Ага, е сега ще дойде, я вижте кой е. А? О, бе!
Титаник, ти не си ли в затвора? Къде е жена ми? Е, чул ли, Янзибите? Това с Дайне жена беше грешка. Така ли? Сега съм с Калутка. А що не си в затвора, бе? Той за това къл трябва, бе. Мене ме търсят, ама не са ме хванали. И сега искам да бъда с вас в Германия. Белка ме хвана там, защото знаешки са на немски затвори. Слънчев брак 4 звезди хотел. Същата работа, много бетон и германци. И че не ни интересира ти какъв затвор ки се избереш и тяха сакаш додеш, каже, знаеш ли нещо на германски? Аз съм човека, бе, къде не знам на германски. Мене, цяла Германия ме знае, целият Берлин, ма представя, що ме познават. А, капитане, айде малко да се успокоим, защото в Берлин няма пристанище. Е, как да няма пристанище? Имаше, но когато развалиха берлинската стена, всички тухли отидаха в него и го затвориха. И хубаво пристанище беше, между другото. Хубаво пристанище, аз съм чувал, не знам. В Германия било много чисто. Страхотно. Много чисто. И аз сега, не знам, с тези двете деца, как ще кажа на немски, къде да изсвърля на Акания памперс, аз съобщам. Как се казва? Как се казва? Как? Запомни го, бе. Метензи, айкензи, тензухен, така. Сигурно? Да. Е, умното си е умно, бе. Всичко знае. Коста, ще ми преведеш няколко песнички така на немски, бе, да се пробвам в Германия с пеене. Я, натюрлих майн шац. Еврозвай сутра и сутрън, Гърция остава вън. Само ни сме вундербар, щото сме българ, българ. Спрекен дойчен изведнъж, мустакатен съм и мъж. Щелен, щелен, шприц ми ти, с двете фройла до зори. Ще ви воде пиленца при Меркел, а за нея съм из Берхел. Ела Меркел, ела при матко, се сузаме сладко, сладко. Ела Меркел, ела при батко, се сузаме сладко, сладко. Ела Меркел, ела при батко, се сузаме сладко, сладко. Е, не. Е, къде е сега русенското варено? Бек си приготвил цел стейк и някой го е изял. Кой да го е изял, бе? Той без това не беше хубаво. Аз от два дена имам киселини. Значи, приготвил съм. Две пити кашкавал, кисело млеко за ерян, луканка малко съм си взел, българско домаче, биволско сърце, че техните са пластмасови, краставици за таратор, само чесън, ама чесън няма да взимам, защото насекъде е китайски. Доставка! Копъра са донесе. Абе, за кой е цяла кофа с копър, бе? Абе, заминаваме за Германия, бе, ти не разбрали. Заминаваме за Германия. И аз имам принципи. Копъра си го носа, където пътувам, аз си носа копъра с мене. Защото веднъж в Амстердам служих от техния копър в таратора. Па смех, смех, ти кам големи истории, тогава станаха. По-смешен таратор в живота си не съм ял. Ти заминаваш за Германия. Обаче с тая доставка и последните 10, тук пише, че ми дължиш общо 440 лева. Нали, това е твоя подпис тук. Това е. В момента така съм малко затруднен със свободните средства. Ай, сега не ми говори като банка, ми дай парите. В тая криза пари не те да търсиш от мене. Уредил съм ти екскурзийка. Екскурзия ли? Това ли е начинът да правиш някой на майната си? Виж, Пълванчо, аз съм сериозен. Ти ако беше сериозен, щеш да платиш днеска. Давай парите. Е, чак толкова па сериозен не съм, но искам да ти кажа, че тук всички заминаваме за Германия. И има едно место за теб, както се казва, пито платено. А, бе, то нито е пито, нито платено, ама... Аре, взема да дойда. Отивам се приготвя багажа. Айде! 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 Бе, ти тия деца ще ги вземаш в Германия? Кои деца? Е, те. Тие? Да. Тие не.
Само тия деца тук ще взема. Тия ще ги оставя на брат ми, да се грижи за тях, докато ме няма. Той всеки момент... Всеки момент. Какъв е брат ти? Брат ми? Да. Брат ми е полицай. А, катаджичи ли? Катаджи. Вчера един катаджи ме спира. И какво? И вика, знаеш ли, що те спираме? И ти? Еми, викам, аз знам, що ме спираш, ама нямам. Нямаш. Не е така, брат. Брат ми, брат ми е много тайн полицай. От тайните служби. Даже сега търсят един капитан. Капитан потопил един кораб и избягал. Капитан. Къв ще е това капитан? Той трябва да е китаец. Китаец? Как ще е китаец? Не е китаец, българин е. Ти трябва да го знаеш кой е. С българин. Капитан, българин. Избягал. Потопил, избягал. Капитан, аз. Аз съм кондуктор БДЖ-то и униформата ми беше синя. Да. Обаче от 15 години не са ни давали нови униформи. БДЖ-то много закъсало и тя избеля. Избеля, казаш. Ох, ти! Значи направете тия стъпала, бе! Това ли е брат ти? А, да. Спокойно, това е министъра на културата! Абе, разбрах, че ще ходите в Германия. И дойдох така да ви направя културна делегация, да дойде и аз, да не ходите там като прости хора. Като станем културна делегация, това значи ли, че ще станем по-умни? Не, душички знатни. Значи, че ще станете по-важни. Та рекия, да я занесете лично на канцлера Ангела Меркел. Та женица, като беше тука на пресъщения, я заведох горе в... Сипе на ракия. Наплювай! Горе в историческия музей я заведох при Божо Димитров. Значи тримата се направихме на кучета. Та ракия 70 градуса направо и изпъна бръчките. Та женица се напина маймуна. Като почна скача в историческия музей, така се разпусна жената. Вика, аз така не съм се веселила никога в Германия. Пи, направи се на щайга. Забрай кое е източна Германия, кое е западна Германия. Три пъти се клянат пистолета на Бенковски, че няма такава хубава ракия. Даже... благодаря. Кай честно. И? Значи, после искам да ви кажа, кажете, че тая ракия е много по-хубава от узото. Защото узото, са тия, като изгонат гърците от Европейския съюз, няма се пият да не ги яд, ще наводним пазара с ракия и се реши нещата. Това друго, какво да ви кажа? Друго кажете, де къде е най-деменита, госпожа канцеларка Меркел, къде ще я намерим? Значи къде ще я намерите, като отидете в Германия, всички я знаете, а канцлерката скромно облечена. Винаги ходи скромно танцлерка. Облечена, с винаги така къси, износва някакви дрешки на явно на роднини, не такова, с къси саке ще я намерите. Та не е важно, ще я намерите, ще кажете, тази ракия ти е от веждичката. А то орден, кажи, е от Бойко Борисов да не пие на гол. Тая ракия е 50 годишна. Баща ми некога я заровил в градината, като съм се родил и после не е можел да я намери. Голема трагедия, ви каза. Са събрали комшиите оттам къвги, изтрепали са. Двама падат убити, ранени в градината в бой за ракията. Татко става, прави казан, чука му в почва да вари. Прави 30 годишна, заравя и нея не може да я намери. Като станах министър на културата и така се сближихме с Божо Димитров, той прати специален екип от правителството и маняри. Археолози. Археолози, да. Дойдеха, намериха ракията и казаха, ние такъв цвят кихлибар не сме виждали никога. Тази ракия, да ви кажа честно, трябва да я сложиме в Рохозенското съкровище в музея. Та голема историческа накотка. Викам, Боже, нема слагате никъде тази ракия, дай се ми я на мене. И така. Не. Кой взе другата бутилка уиски? Бех приготвил две. Една за изпът и една за натам. Ма тая къде е за натам е нема. Момче, я не се излагай, бе, моето момче. Я не се излагай, дръж се мъжки. В Германия ще ходите, ще носите разни така шотландски буклуци. Моля ви се, в Германия се пие само истинска домашнярка. Не се излагайте. Това е 12 годишно, бе. Ме 12 годишно? Още после, като е 12 годишно, значи няма да го пуснат на границата без придружител. Ясно ли ти е това на тебе? Я ми го дай това. Браво. Много харесвам македонските допета, са истински пази, допет. Пази, дечко, пази и ке Сега, дай ми това уиски, моето момче. Аз ще го занеса в историческия музей при Божо, че се разсъхна там горе. А ети на тебе ти давам ето този медал. И гледай да не го загубиш, че ги раздаваме чак другия месец. Айде, да си жив и здрав. Стара планина.
Здравейте. Добър ден. Добър ден. Сега, мило. Това не е ли брат ти? Не, не е брат ми. Това е мъжът, с който ще изкараме една романтична седмица в Германия. Ама... Как си, бе, мило? Как ми бе, слеша? Момент. Така. Ама... Здравейте. Помислаш. Пухче. Ето го мъжът, с който ще изкарам една романтична седмица в Германия. А, грешка. Ето го мъжът ви там. Пате, ти какво правиш тука, бе? Коте, ми обадиха ми се, че в Германия изгорял някакъв бушон. А пък и ти, нали, ми каза, че те няма. Викам, па, що да не отида да го смена? Ама така май вече не ми се ходи. Ми те и на мене ми звъннаха за същия бушон. Обаче, както гледам и на мен, вече не ми се ходи. Ами то хубаво, че не ви се ходи, ама то всичко вече е платено. Самолетни билети, хотел, хората се бяха наточили да ви посрещнат. И Коте, пък, що ме така, защо па да не отидеме? И нали си свободна тая седмица, се разходим. Ми свободна съм. Хайде малко тъпа в чужбина, готино, да, молове. Там е хладно. Да се загърнете ли малко, и аз не знам какво. Да. Охо! Пухи, какво става тука, бе? Абе, стана, ама падна. А, да ти кажа. Значи аз и бях поканил тая от електрото за Германия. Електро? Да. А пък Македонска да вземе да покани мъжа й. Така? Тя да не каже на мъжа си, той да не каже на жена си, сега всички сме събрали на едно място и се правим на ударене. И сега излиза, че аз ще трябва да спа с Македонска в една стая. Защо така реагираш? Ау, завалият. Аз в казармата бех с един македонец. Знаеш как хъркаш? Направо две години не съм мигнал. Две години хърка, закроти се, да, и пръдна. Хърка, закроти се и... Ой, как може, бе? Как не те е срам, бе? Що да ме е срам, Македонска? Бе? Как не те е срам? Кво па я сега, бе? Сега аз съм ви крива нещо. Ей, Македонска, звъни на Ванчо да идва, да е. И, стварно бе. Арно, ти тъхна. Затвори този телефон и ми отговори на въпроса, какво вадис. Това ли е брат ти? Кой бе? Той? Не. Айде да идва, че от преснение ми окапаха мустаците, бе. Македонска, попитах те, какво вадис? Нищо не вадам, бе, човек. Що сакаш да пиеш толкова рано на събайли? О, свещена простота! Питам те на чист латински. Къде отиваш? Я не разбирам латински. Одаме за Германия. Е, това е свещена простота. Питам те в философския смисъл на думата. Отде идеш? Коя си? Къде отиваш? Абе, каза ти момичето, че отива за Германия, бе. Кво се зяжеш сега с нея, бе? Кво се зяжеш? Що зяжеш ти? Що зяжеш ти, бе? Да, на сватба се ходиме. На сватба? Гениално! Гениално! Какво е сватба? Гранично състояние. Приключва един живот. Започва нов. Скъпи опечалени. Чакай, бе, как опечалени? Да, всъщност, извинете, аз някога така навлязах в занаята, снимах сватби, погребения. Имате ли режисьор, който да ви снима сватбата? Нямаме. Не. Нямате? Вече имате. Честит. Благодаря за доверието. Благодаря за поканата. Благодаря. Ма каква покана? На теб никой не те е канял. Ми какво чакате? Айде, добре, съгласен съм. Ще дойда. Ще заснемем една супер продукция. Българо-германска продукция. 500 серии. 300 серии за наша телевизия. 200 даваме на германците. Айде, 200 от нас да мине за германците. Снимаме Ангела Меркел. Ще я снимам като ангелче, така. С едни крилца. Шаферка. Държи булото.
пърха край младоженците. Тапе, гениално, тапе, гениално. Тапе, тапе, тапе. Та, ако изпил та ракия, къде е носа в Германия, та няма да става въобще за снимане. Та Европейския съюз ще се види двоен. Е, тогава ще станат големите истории. Абе, абе, ще закъснем за самолета, аре да тръгваме. Се обадя на брат ми да дойде да ни вземе направо от летището. До последно ще има мъчеш. Абе, таксита викнахте ли? Как ще викате таксита, бе? 15 човека за 50 лева ще ви закарам. Айде. Идеално. Аз ще взема тия децата. Чакай, не знам да ти ще идат. Айде, вика, че ми е тежък багаж. Айде. То памперс. Значи, всичкия багаж. Калупки за победа. Теория, ме бърдам. Значи искам да ти кажа... Ма и ти бая багаж си помъкнал. Моите двамата бека същите като малки. Хайде, давайте, че децата са гладни, бе. Багажа се донесе, тръгваме за Германия. А, къде са всичките, бе? Те са тръгнали без мене. Ей, несериозни хора, бе. Страшна работа. Айде, бара се затваря.